изпълнен с мъдрост, Господи, в името на Исус Христос. Да, Господи, и тези неща, които идват в ума му, Господи, Ти ги примахни напълно, Господи, Святи Дух. Напълно ги примахни, Господи, да дойде милост, благост, Господи, да дойде милост, благост в живота му, да дойде сила от Тебе, Господи, да бъде един верен, Господи, мъж, верен на съпругата си, верен баща, както защото той се нуждае това. О, че се роди, и съм рода си. Алелуя, Господи. Алелуя, Господи. Слава да бъде на Тебе. Благодаря Ти, Господи. Тези нечестиви неща, които в ума му, Господи, действат, Ти в пълнота ги примахни, Господи. Сила, Господи. Нека дойдеш шлемът на спасението отгоре, Господи. И това спасение, Господи, да остане в живота му. Слава да бъде на Тебе, Господи. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти. Изпълвай го, Господи. Изпълвай го, Господи. Изпълвай го както му. В името на Исус Христос. Ще се помня. Ще се помня. Ще се помня. Да си. Да се помня. И нас си покорова. Изпълвай го, Господи. Изпълвай го, Святи Дух. Изпълвай го със славата си, Господи. Слава да бъде на Теб. Слава да бъде на Теб, Господи. Изпълвай го, Господи.